А лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов изненадващо включи и БСП сред естествените партньори на партията си за бъдещ кабинет. Като евентуално други такива той посочи всички, които са били част от сглобката, както и Има такъв народ. По темата с ДПС той беше внимателен и уклончиво обясни, че трябва да се изчака, за да се види как ще се регистрират за предстоящите избори. Честно е да се каже на хората какво ще се прави на изборите, каза лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов. До този момент ние сме изхарчили сигурно над милиард за избори. И политическите партии не дават решение, когато те завършат. За мен е честно да се каже на избирателите, ако не ви харесва думата джентълменско, споразумение или разговор, нека да измислят умните друга дума. Но това трябва да се обяснява на хората по събранията, когато се ходят. Според Борисов, изборите трябвало да се направят по-интересни. Има мажоритарен вот. Да го използваме него. Има гръцка система. Използваме нея. Каквото искат да предложат и другите. Но да отидеме на избори с края на краищата да има решение. Естествените партньори на ГЕРБ още преди вота били бившите им коалиционни такива. Плюс БСП и ИТН. А Делян Певски и ДПС? Всички, които бяха възглобни. За ДПС било рано да се включват към тази конфигурация. Хайде да ги оставим ДПС, да видим как се регистрират, какви резултати ще постигнат на изборите. И тези 20-20 няколко депутата от едните или от другите, ако се регистрират, надали ще са решаващи, ако другите имаме решение предварително. Борисов бе категоричен, че от партията му искат самостоятелно правителство. Само че резултатите от изборите, ако го позволят, ще го правим. Ако ще го позволят, трябва да имаме отговор Б. Безспорно съм най-успешният премиер. Лидерът на ГЕРБ обаче допълни, че три пъти му било достатъчно да бъде министър-председател, въпреки че от ГЕРБ го желаели.